Така ми харесва, да. Добре. Стига. Не можах да го включа, дева майка му да. Але, Вълка! Така изчисти уху. Трябва да дадеш газ без значение на къде иска да ходи мотора. Ти луд си, бе, даш му газ и той си намира сам пътя. Той си има такова вградена навигация. Айде! Нема да връща. Дърпай кормилото да се изправи калника, брат. Я му спрете бензина, така как е. Обаче пастанаха кадри да си ебе майката. Не знам дали съм ги снимал. Малката много ги прави тия работи. Не връщам до край. По-пърли, бе, кире. Колко вече не знам от некъде, бе. Виж как ти затихва мотора, защото връщаш. Не връщам, беше на твърдо. Не, много добре вървеше, ще седи назад. Назад ли беше седнал? Не бе, защото Копале почна да затихва, разбираш? И той вече като му паднат оборотите и захапва и почва да се дига. Здраве! Нищо и няма, бе, нищо. Много е здрава, бе, тя е японска, бе. По най-трудния начин, бе. Мама, отдебе и това трупче. И то ще излезе скоро. И трупчето ще излезе скоро. То ли умернахте? Не, той не. Не можа да пипа. Много добре сте. Няма ми още къската. Много обичаш така накрая, хубаво Да ги обръщаш. Назад, бе. Вече век назад. Не, бе, напред си беше много добре. Защо се обърна? Защо се обърна навред? Защото му върна и му давай пак газ и му дигна предник. Искам да се направи хубав разбор още сега на място, докато спомените са пресни. Ама чаве, ти нали правиш спомени, бе? Ама правим наш като стават целтата и аз си гледам, въобще не знам къде снимам, бре. Това е апаратът. Не бе, вземи каска, бе. Вземи ми си каската, искаш да пробваш? Разбира се, на това пък му дадем. Къде ти е каската, бе? Кирка, няма да е каската на това. Абе, аре, с ръкавици очила, а ти... Ти ги качиш по Бермудите.